и пишете тук 64. И узапезец. И уден. И цъкате доне. Create new world. Чакай, че ми бъгна. Тъпя майка ми бъгна. Добре, ще спра клипа за малко и ще се върна след няколко минути, за да отворя Майнкрафта пак. И сега, се малко ще се върна. И тук сега на мен бъгна мишката, не мога да ви покажа, но тук има вратички. И като стъпите на една от тях, няма да я отваряте, клякате, стъпили сте върху нея, клякате, слагате блокване на вашите ви крашни. И ще влизате отново. И вече стоите там, клон нагоре, клон надолу и такива. Благодаря, че ми гледахте, това беше от мене и чао. И сега къде да отида, като съм заснял клипа. На, да. Ето банди към. Пап. Ама аз съм в дето, има някаква папка банди към. Ето. И не спитва. Напал. И палечка бе. Дали пауза? Сериозно. Пича, я кажи как да спа, да снимам. Не ви да спа. Е, ти си тук деца казвам. Не! Кога? Не. Не бе, на мен ми взят зелени цифрички. Аз искам да спа да снимам. Направо да изключа бандикама. Бандикама. И цъкнувайте. Не да, то просто... Знаеш, че съм не. Чакай, сега ще вляза в компютър. Той направи пишти. И ще им помогнеш там, да? Добре, бе. Някъде е сега. Не това спит. Не. Сега с BMW M3-ката е си.
Чакай. Едно. Но нито са че бе. От твоя канал. Да бе. Просто маки в песета. Да бе, аз ти гледам. Той клипа на нитво спит, как кажеш. Откъде имаш нитро? А? Ми там, где ти имаш някаква третия епизод. А на третия епизод също кой си бил? Ти направо... Да, горе. Не. На... Ти... Що... Ма те състезания са някакви не за... Не за... Да бе, те тук в тези епизод да гонят чингета. Ето успех му се тлантет. Поведих Таз и Вик. Колкото става от... Давай чакай, че се загледах в клипа ти му и нещо ми хареса. Човек много се бъркаш. Просто и леко му лагва. Не е така само кажа за сега. Не пускаш нито. И сега са бой някаква голяма пончка. Пети. Тук пише, че си бил Таз и Вик. Трети. Епизод трети пише. Лесни са опиколките и бъз. Ти имаш ли? Ето е много хубаво. Какво е? Поведи ли го? Значи последната обиколка спира ще плати ли? Какво смеш да кажеш да спи и слепи в тебе? Без това за малко клипа. Ти са тези моменти.
кася. Как може да еш малко минутки са мен на работа. На работен път имам някаква папка баника. Пяк път на работа. Къде съм? Добре, аз ще звънам. Чакай малко. Чакай, аз те... Как е за твой... задържа разговора? Как виж сега? Той скажи, че ще затворям. Ще затворям. Ще звънам на Янчо. Или да го добавя в съседа. Ну, просто ты играешь и... Как ты там? Well, looks like the Hero Boy's moving up in the world, huh? Don't get too excited, punk, you still ain't rolling my streets. And if I have anything to say about it, you never will. Кой че оказа ты? Yeah. Oh.